сработали. Да. Господин Лепенски, първо мнението ви за този контролен мач също помогне. Моето мнение надали ще се различи много от вашето и на тези хора, които днеска измръзнаха, но дойдоха да видят любимия отбор. А то е следното, нали, въпреки така студените, мразовити атмосферни условия, стана един така добър матч, особено през второто полувреме. Това, което искахме да се получим, през първото не можахме да го видим, но второто, което искахме, видяхме и за което бяхме дошли и пак се повтарям в този студ, го постигнахме. Така вече, как виждате отбора физически, така като специалист в този момент на подготовката? Точно и затова искам да го свържа с първия ваш въпрос. Резултата нас днеска не интересуваше, както каза старши треньора. Искахме да вържим първата тренировка, която не беше много лека сутринта с тази, да ги донатварим момчетата, защото имаме време после да възстановим. А това е основната идея и цел на днешната футболна среща. Не толкова резултата, колко да видим физически и започнахме вече и постепенно тактически да работим в тая насока. Това нас задоволява за този момент, на този етап на нашата работа и продължаваме да работим. Като че ли по-бързо вече така работят играчите в сравнение с първата контрола, вие това не... Да, напълно нормално, въпреки сега, че умората сега вече почва да се чувства по-така, да им тежат краката на момчетата, но това е нашата цел. Трябва да минем през този етап, трябва да се качим през баира, за да мога да го прехвърлим и вече надолу по-лесно да слизаме после. От тук насетне подготовката как потича? От тук насетне почиваме един ден. Във вторник продължаваме нашата работа тук в Стара Загора и както знаете на трети заминаваме за Турция. Илко Пиргов, какво е състоянието на игра през две контроли? Илко някакъв дискомфорт почувства тук, където беше опериран и предпочитахме в този студ днеска да не вземе участие, но не е тежка неговата трава, предполагам, че до няколко дни ще започне да тренира с отбора. И накрая може би мнението ви за играча, който единствено, който беше на проби днес? Ами не съм се качвал още да споделя моето лично мнение с колегите да го обсъдим. Имахме разговор предварителен, но нека все пак не искам да слагам каруцата пред коня, да говорим горе с колегите, да предстои разговор и да обсъдим какво ще правим с това момче, което на мен лично така ми хареса през тези 45 минути, които наблюдавах. Благодаря, господин.